сънувах още по времето на Тодор Живков, не по време на Тодор Живков, сънувам една градина, портокалова, бадемова, и в дъното на тази градина баня. И това ли няма? Не. В която баня се къпи Тодор Живков в този момент. Сега е момента, той няма къде да ходи, да му разкажа какво безобразно нещо е българското училище в момента.